Аз първо благодаря на вашата телевизия, че проявява такъв голям интерес по проблемите на децата и правата, разбира се, на децата. Наистина в последните няколко седмици станахме свидетели на изключително тежки случаи на агресия между деца, което ни кара да се замислиме как ние като родители и като общество трябва да имаме отговорност към бъдещето на българските деца. Още повече, че тук се става въпрос наистина за една изключително жестока агресия, която трябва да търсиме в няколко посоки. Едната посока е семейството, другата е училището и третата е обществото. Българските деца стават огледало на българското общество. И нека да не се заблуждаваме, че това, което се случва в училище, всъщност е нещо изключително ново и нещо, което не би трябвало да очакваме. Защото това, което ни се обикаля, в действителност и в семейството, и в обществото са неща, които децата попиват и те изразяват по някакъв начин. Още повече, преди няколко дена се запознах с материал, в който беше публикувано колко време прекарват българските деца пред електронните медии. Игрите, които играят. Тук искам да обърна внимание на това. Колко и как родителите контролират своите деца. Защото от ранна детска възраст децата се учат на навици. Те се учат на това, кое е добро и кое е не. Те се учат на това как да се справят в обществото, на улицата, в училище. Много е важна ролята на семейството. Примерите, които ние даваме като родители в българското семейство, са едно от най-важните неща, които децата развиват по-нататък в времето. Когато в живота на едно дете има насилие в семейството, рано или късно това насилие се проявява по-късно в неговия живот. Когато детето е станало свидетел в обществото, на улицата, в училище, на подобни такива издевателства, рано или късно наистина това пак става проява в неговия живот. Затова си мисля, че трябва да имаме изключително голяма отговорност и като общество, и като родители, как и по какъв начин да възпитаваме своите деца. Не може родителите да остават възпитанието на децата единствено и само на училището. Не може те да търсят отговорност от училището, а самите те да нямат отговорност към възпитанието на своите деца. Да, наистина, родителите са изключително много ангажирани. Знаете, в тези тежки времена на икономическа и социална криза, всеки един родител гледа по някакъв начин да изкара прехраната на своето семейство. Но това не значи, че ние трябва да бъдем безотговорни към децата си. И другото, което е, храната не е единственото нещо, което трябва да получи едно дете. През всичките тези години ние загубихме ценностите, българските ценности. Как да запазиме тези ценности, как да запазиме българската култура, българските традиции. Това са изключително много важни неща. Още повече, приехме най-лошите неща, които ни се наложиха от Запада. Така, ако бих могла да си изразя, защото голяма част от българските ученици всъщност започнаха да стават агресивни от вълната, която навлезе в България. Голяма част от тях, макар и в по-голяма възраст, а вече чувам и доста така малка възраст, 10, 12, 15 години, използват наркотици, използват алкохол, тютюнопушене. Затова аз и мисля, че е изключително важно и като политици, и като родители да имаме отговорност към бъдещето на нашите деца. В Закона за здравето изрично е записано, че трябва да има здравно образование за децата и в по-горните класове сексуално образование. За съжаление, това години наред не се случва. Не може да детето да не знае как и по какъв начин трябва да си измие ръцете. Не може да не учиме децата си на нормално хранене. Не може да не учиме децата си как да се държат на улицата или в училище. Затова
Аз мисля, че грижата трябва да бъде обща. Тя трябва да бъде и на родителите, и на училището, и на обществото. Защото бъдещето на България са точно българските деца, тези, които растат днес в училище. И ако ние искаме да израсне едно здраво, разумно поколение, поколение, което да даде тласък на България и в икономическа, и в социална, и в здравно отношение, това значи, че ние трябва да работим с тези деца и да бъдем отговорни към утрешния ден. Защото това, което днес се случва, не трябва повече да продължава. Случаите наистина са потресаващи. Аз очаквам днес да излезе експертизата, патоанатомията, за да се види точно какъв е проблема. Последният инцидент с 11-годишното момиченце, но какъвто и да е той, жалко, че един човешки живот в толкова крехка възраст напусна този свят, защото каквото и да правиме, ние трябва да бъдем отговорни към живота на нашите деца. И другото, което е, доказва този случай, доказва, че задължително трябва да се върнем, да се върнат стоматологичните и лекарски кабинети в училищата. Не може в едно училище, където учат 400 или 800 деца, да има само една медицинска сестра. Според мен трябва да има медицинско лице. Дали ще бъде лекар, дали ще бъде медицинска сестра или лекар-асистент, така наречените вече фелшери. Според мен трябва да бъде обезпечен от началото на учебния процес до края на учебния процес. Мал шанс, че всъщност няколко минути преди да свърши работното време си е случил този инцидент. Затова си мисля, че тези кабинети трябва да се върнат, защото има изключително голяма полза от тях. Тези кабинети извършиха най-важната дейност, която аз от много години говоря, която е забравена. Това е профилактиката. Ние трябва да се върнем към профилактиката на българското население. А профилактиката в училищата е най-важното нещо, защото там още в ранна възраст се хващат социално значими заболявания, изкривявания, диабет. Знаете, че възрастта вече стана много ниска при децата с диабет. И мисля, че профилактична дейност трябва да бъде основата и базата, върху която да се развива българското здравеопазване. И ако върнем стоматологичните лекарски кабинети в училищата и те бъдат ангажирани с този проблем, мисля, че ние ще имаме възможност да осигурим едно по-добро бъдеще в здравно отношение на нашите деца.